та слива, дето я рязахме със светло и баща ми помага. Ето я. Сега как се е разцъфтяла, дори повече от тия. Дори повече от тия. Така. Ето това жълтичко ще да ви покажа, да видите отблизо пъпките. Ето тук имаме още едно бяло. Това е интересно също, ще го видите по-нататък. Е това тук. Ето го бутам. Е тия листенца дългите. И тук се е показало нещо. Отсреща, ама ще видим какво ще излезе. Но вижте, тук има нещо. Може би е сливка. Ще падна телефона, бе. Малка излагация. А, едно хубаво котенце. Ей го и на феята си, ней. Ей, къде бягаш, бе, приятел? Здрасти, бе, писи, кикю прекаш, я кажи мяу на камерата, мяу. Али, бе, мяу. Писи. Кажи мяу, бе. Що не казваш мяу? Я да им сега ще кажеш ли мяу, така по-близо. Аха, само ще подушиш. Симпатяга. Садорама. Ля тук, бе, ей. Ей, приятел, чакай малко сега. Отиваш на трона си ли? А, ясно. Кика преш, бе. Ей, дишичка. Отива то на трона си. Е, там оно е зеленото. А, що там ще лягаш, бе? Горе нямаш ли трон? Ей. А качи се горе на туди, а? Не щеш. Явно не е в настроение.